нека застанем пред олигарсите, които управляват нашата родина и олигарсите, които управляват фармацевтичните холдингзи, олигарсите на фармацевтичните корпорации, олигарсите, които притежават повечето аптеки. И нека поискаме цивилизовано от тях, или по-скоро бих искал да кажа солидарно да поискаме те да покажат малко солидарност към обществото. Те, фармацевтичните корпорации, да покажат малко солидарност към народът. Те, великите фармацевтични корпорации, да се смират и да покажат малко солидарност към хората, които купуват лекарства от тях. Ако всички бяха напълно здрави и нямаше да купуват толкова лекарства от тези аптеки. Аптеките печелят от това народът да е болен. Така че всички да пратят писма към местните депутати на местно ниво и към местните делегати и към народното управление, районните депутати, областни управители, и да поискат намаление и премахване на таксите и замразяване за фармацевтични продукти и за билки, премахване данъци върху всички билки и фармацевтични продукти и замразяване на цените и на печалбите, които правят фармацевтичните корпорации и аптеки на същото ниво, което са били преди решението за еврото. Ако се отметне еврото, тогава може отново да вдигат цените колкото щат, но докато има това решение за еврото, задължително народа да поиска солидарност и съпричастност от фармацевтичните компании и да поиска от депутатите да пратим писма и към партийните водачи задължително да замразят цените на всички билки и лекарства и здравни продукти и на всички кремове. Кремовете, свързани с здравословни продукти, каузи, здравословни кремове и кремове, свързани с здравословни методи, да им се замразят цените, каквито са преди влизането в еврото, защото твърде много от народа страда от антисправедливостта на фармацевтичната олигарщина. Също така да се задължат всички, държавата да купува билки и да помага на всички, които растат билки, да се поиска от държавата и от всички местни депутати и народни представители да помогнат малко на средните, малки и големи фермери, за да имат помощ, социална помощ в някаква форма, да растат повече билки, така че да може да произвеждаме лекарства в нашата родина, за да имаме здравословен и народът да оцелее. За да оцелее нашият народ и за да оцелее нашето общество, трябва да сме здрави. Държави много по-бедни държави много по-страдателни от нашата, които имат много по-малко
много по-нисък бюджет от нашата родина. В смисъл много... аз не съм икономист. Нямам представа какво означава икономика, но всички по телевизиите се правят, че разбират от икономика и че едва ли не нямало пари. Има пари, защото държави много по-бедни от нашата, с много